Добър ден, здравейте! Много се радваме, че за пореден път сме пред офиса на AOR и имаме един чудесен повод, в който да връчим още един Мерцедес по стечение на обстоятелствата. Това е 9-тия Мерцедес в нашата мрежа и тук до мен са щастливите собственици. Не забравяйте, това не е лотария, това не е късмет. Мерцедесите в AOR и всички автомобили, всички постижения са плод на дългосрочен труд, постоянство и изследване на успешните хора. Здравейте! Бихте ли се представили? Ние сме семейство Иванови от град Каварна. Снежана и Иван. Добре, чудесно! От колко време сте в бизнеса? 7 месеца. 7 месеца! Нали няма грешка? Не. 7 месеца Мерцедес. Уникално. Добре, с какво се занимавате? По принцип, извън AOR. Имаме собствен бизнес. Окей. И двамата семейен? Двамата семейен бизнес, да. Добре, какво накара хора от корпоративния свят, ако мога така да се израза, да стартират в мрежовия бизнес с компания AOR? Ами покрай обстановката, която е в България, нашия бизнес беше принуден да затвори и затова гледахме да намерим някакъв друг вариант с допълнителни доходи или увеличение на доходи и тогава открихме AOR. Добре, а кой просто стартира и двамата наведнъж? В смисъл, обикновено семейство е или един започва, другия Двамата наведнъж. Двамата наведнъж? Да. От раз видяхте бизнес? От раз видяхме бизнес. Супер. Добре, вие сте от град Каварна, това не е много голям град. Много е малък даже. Това не ви ли попречи да се развивате? Не. Така ли? Да. Къде ви е бизнеса? В Каварна. В Каварна, мисъл, имате ли партньори? Имаме партньори не само в други градове, но и в други държави. Вау! Това е магията на AOR, хора! Имате бизнес в целия свят, всичките 28 държави, където компанията стъпила, без значение кой къде се намира. Окей? Тук до вас са вашите прекрасни органи, хора, които аз познавам много давна и са хора с големи сърца. Нека и те да ви поздравят и ако имат някакви въпроси, могат да ви ги зададете. Ами, преди всичко, така, ние отскоро се познаваме с семейство Иванови, но много бързо се сработихме чисто като бизнес. Вече мога да ги нарека спокойно и наши приятели, така че днес наистина за нас е голям празник, защото това е поредният автомобил в нашия екип на прекрасни хора, амбициозни, млади, успешни хора, които наистина заслужават този резултат. Действали са усърдно, следват системата стъпка по стъпка, винаги са слушали съветите, които им даваме. Така че за нас това е наистина много трогателен момент, че именно имаме това удоволствие днес точно вие да получите автомобила си за толкова кратко време. От тук насетне това, което можем да им пожелаем, разбира се, това да не бъде за тях спирка, ами просто началото на един изключително пъстър, прекрасен път, който го очаква с компания AOR и екип Leverage 21. Поздравления! За нас е изключителна чест и удоволствие да отпразнуваме техния успех. Това, което искам аз да споделя е, когато се запознахме, ми направи нещо наистина силно впечатление в тази прекрасна млада двойка, а именно духа и характера на победител. Това са хора, които са пример и трябва да бъдат показани. Пример за хора, които са млади, имат прекрасно детенце на 3 години, имат няколко бизнеса, които менажират и успяха да намерят амбицията и желанието да постигнат повече, да постигнат повече в живота. Няма това, което ми прави впечатление, че те не намират причини, външните обстоятелства не им пречат да постигат повече в живота и да успяват. Така че наистина изключителна чест и удоволствие да отпразнуваме този успех заедно. Супер, много ви благодаря. И сега, преди да отворим шампанското, искам да кажете нещо от сърце на хората, които ще гледат това видео. Това могат да бъдат кандидати, могат да бъдат партньори, могат да бъдат ваши близки познати, могат да бъдат някакви хора напълно непознати за вас. Дайте вашето послание. Първо искам да благодаря на нашите лидери. Ето ви тях, прекрасни, които ни дариха с всички знания, които знаят и продължават да ни дават. И искам да кажа, че ние ще продължим и ние да ги даваме на всички наши партньори за напред. И да бъдат себе си, нещата са постижими в България, макар и да е малко трудно в момента в нашата държава, за каквото да е било. Да не се отказват, да бъдат борбени, нещата се получават.
Но колкото и да е трудно, Елер ти дава възможност да бъдеш много по-успешен дори по време на криза. И нещо, което е много важно да ви кажа на всички бъдещи и настоящи партньори, не се отказвайте. Не се отказвайте дори да имате трудни моменти, защото трудни моменти имаме и ние, но това не ни даде причина да се откажем, ами да продължим. И ние от тук нататък, както и Гергана каза, това не е спирка, ами това е само началото за нас. Добре, супер, благодаря ви. Айде всички заедно, Leverage 21. 3, 2, 1! Leverage 21!